Много бързо отново ще се върне в ритъма на игра. Сега Асприя е отдясно. Преминава през един футболист, влиза в наказателното поле. Да видим как ще продължи тази атака. Асприя, внимание! Удар 1-0 за Литекс с невероятно изпълнение на Данило Асприя, който тръгна извън наказателното поле. Премина през един-двама-трима играчи. Накрая се озова очи в очи с Иван Караджов с попадение на дебютанта в отбора на Литекс. Ето от тук премина през един играч. След това още двама бяха трима преодолени, може да кажем, и след което на абсолютно малка дистанция от Иван Караджов. Нападение от ляво, където имаше сериозно пространство. Сега невероятна грешка на Иво Иванов, да видим как ще завърши този набег на Джордан. Излезе очи в очи с Иван Караджов. Заобграден от 3-4 играчи в оранжево. Сега Юрген Джезула разтегна наляво към Момчил Светан. Внимание, това е 2-0 за Литекс Ловеч след попадение на Симеон Славчев. Именно от Симеон Славчев през Джезула към Момчил Цветанов. Той центрира много прецизно на крака на Симеон Славчев и той горе-долу от мястото за изпълнение на Дуспа. Нямаше как да сгреши на гостите. Не бе толкова лошо началото за Берое. Няколко така най-лоши атаки. В крайна сметка, внимание, сега тук възможност и страхотна възможност в тази 37 минута. Станислав Костов можеше да бъде малко по-точен. Офензивните играчи добре подсигурявани от втора линия от Елиеш и до някъде от Спировски. Сега да видим тук Асприя. Внимание, това е 3-0 за отбора на Литекс. Втори гол на Данило Асприя. Отново индивидуална акция. Буквално в последните секунди на допълнителното време, назначено от Ивайло Стоянов, прави нещата за отбора на Берое Стара Загора. Наистина непосилни. Доста по-сложен ребус. Тук внимание, дали ще станем свидетели на хетрик. Подаване все пак към Джордан. Там имаше известна игра с ръка и бе видяна от Ивайло Стоянов. Манолев. Сега Николай Будуров напред към героят в този момент за Ловчен. И в крайна сметка пък Джордан се измъкне и можеше да